Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Showtime 3D и днес ще оцеляваме на Skyblock с моят приятел Алекс Меркел, GamesBG, но явно няма да го чувате в това видео. И сега стигнахме до един нов остров, който е и там. Аз точно там някъде има още един. Ще отида да ви кажа колко. Но главното е, че на този Skyblock е имал човек и не можем нито да отворим честа, нито да отидем на него. Аз намерих начин. Само ще чакайте, че леко ми лаги. Аз се свързвам. Ето, тук сме. И ето, натискам върху честа, не става. А ето там се намира друг Skyblock. И така. Ой! Окей, хора, да знаете, че ако се абонирате за неговия канал, неговия Hexit, малко се е бъгвал и ми каже сега да кажа, че му се е бъгвал от това, че е бил от друг комп и затова. Но се абонирате за канала, както казах, Алекс Меркел, GamesBG, в момента говоря с този Ендерман. Чакай малко. Омага, хора, ще спре клипа за малко, докато наберем Cobblestone, стигнем до другия остров и като наберем достатъчно, ще включа отново клипа. И отново сме тук, събрахме стаки 3 Cobblestone и сега отиваме към другия остров, дано там да има нещо интересно. Огромен лак. Ще спра видеото докато стигнем и отново ще го включа. Здравейте, отново сме тук. Не сме стигнали все още, но за сега купаем Cobblestone. Ще събера около 15, защото ще сме стигнали. Но има много път, нали, до това. Явно пак ще го пазя, но може и да не го. Още 2 Cobblestone, тръгваме. И дано да стигнат вече. Да, nice. Ето го и там другият остров. И се надяваме там да няма никой за сега. Може да направя още един клип до към 9 часа на Minecraft Iron. Може би не се знае. Но може и да е тук. Аз предпочитам там. Защо е? Извинете, но говоря с Алекс Меркел GamesBG и явно неговият глас не се чува заради моята програма за снимане Bandicam и не е от най-добрите, но за сега толкова. И на Алекс Меркел ще му пратят един код за една от най-готините програми за снимане, която не ми се вярва, но което е 280 евро и на него явно ще ми го изпратят безплатно. Докарай малко, само малко. Да, ама ти не снимаш с 6 фокуса.
Падна. Не съм най-добре паркурист. Надявам се клиповете, които правя да ви харесат и ама гъзаш. Да. Може и да снимам утре на сам GTI San Andreas Multiplayer или на Hexit, пак с Alex Miracle Games BG, но не обещавам нищо, може би пак ще е на Minecraft. Не съм много сигурен. Между другото, тези дни не съм качал, защото нямах интернет и нали, беше ми на мен лаптоп ми, защото съм от лаптоп, понякога блокира за един-два дни. Този път беше за 3 майче, колко дни бях без нет. И затова не съм качал и нямах възможност да снимам, защото не искам да снимам самостоятелно. Мисля, че ако снимам с моите приятели, би било по-добре. Спарта! Но може и сега да направя един епизод на Hexit, все още не съм сигурен. Ще избирам между Ironcraft или Hexit. Но Hexit ще трябва да си го инсталирам. В смисъл си го сваля. В смисъл, както Алекс Мерхел каза, смисъл той го има. За малко да падна. Обърках контролите. Взели всичко често. Ти си голямо грабеж, бе. Също. На една човека ще бавят майнак. Мен не гледай, газа си гледай. Абонирайте се за канала на Showtime 3D. HD. Но и за 3D се абонирайте. И за Alex Merkel Games BG. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, може да го оцените с палец нагоре. И да гледате проектите ми, ако ви харесат. И до